И здравейте, пътешественици! Отново не сме на път този път. И... Тъкмо започнах клипа и едно детенце падна. Та така ли, днескашният клип ще е малко по-различен. Няма да има никакви... Ей! Много неприятно бачи сега. Здравейте, пътешественици! Днеска имам някакво неща да ви кажа. Първото е, че днеска ще имам някакво, ще имам някакво парти, ще има някакви други ютубъри, ще видите изписани всичките линкове отдолу на тях. Ще ги видим лично и ще се запознаем. И сега в момента сме на Гринвич, отгоре на обсерваторията, от където нашето приключение ще започне. Не съм качал много клипове, понеже сега обработваме нещата за Филипините, както видяхте в предното видео. Интрото, което направихме, и идеята е всяка неделя да се качват видеята и стартираме тази неделя, така че неделя, може би около 8 часа някъде ще има официално, ще напиша официално кога точно се случат нещата, ще се мъчим така да има всеки ден как изкарахме ние, с много полезни съвети, с много информация за нещата, които трябва да знаете, така че пригответе се за много, много яки кадри. И така официално, всяка неделя в канала в YouTube и всеки вторник в официална страница в Facebook. Така че, ако искате, дайте един палец нагоре на това клипче или някъде долу ще има да се абонирате за канала, където всяка неделя може да гледате нашите преживявания. И така, ще се видим малко по-късно. Вие какво ще кажете за партията? Вие какво очаквате от партията? Време е за партията. The perfect storm will come soon. The water is rising higher as we turn towards the sky, naked and breathing. Your mouth so close, I feel it, and gravity is pulling me again towards the center. Let the rain fall, come falling down. I just wanna know, I can trust you now. Cause some things are bigger than all those dreams. Много е добре, всичко е на ниво, само няма къпане, нямаме паса. Добре ли е партито? Добре, обаче музиката е слаба. Вие какво ще кажете за партито? Аз чакам все още по-късно да започне. Вие какво ще кажете за партито? Какво ще кажете за партито? Страхотно. Къде е българската музика? Коя ти е любимата песен? Те две аз си ги. Та се няма. Тебе двама бози. Интервю. Супер! Чакате ли българска музика? Чакаме я! Oh,
Аз телевизора ли съм? Cuevas. Romero. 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 Yeah! Come on, guys, please make your way downstairs. Hey, my next star. Look at Fondo and all that. Bring it. Bring it, not the loser.